Следващата забележителност е Манатаун и после Врачанските водопади. Братле, това ми е любимата песен на Кан с най-бруталния гайда брейкдаун. Само че мисля, че му липсва едно дълго бле отгоре. Его, идва. Ей, Балуш! Маля те, спри да връщиш катала съм, че ще ядеш кисме! Благодаря много за милите I apologize. Ай, apologize, ай сектир от тука! Да мирясаш, защото мога да те свали от този безпилотен самолет! Почакай, какво? Тоест нямаме пилот, който да управлява самолета? Ми да! То за това се казва самолет, да лети сам! Скандално, братле! Вече обичам България! Ай, сектир, заради сира, който стана миналия епизод, аз получих повече сила, както се и надявах. И можах да апгрейдна вселената с по-хубав текстчър пак и сега всичко изглежда една идея по-арно. Между другото, малко ми скучно тъй, ще взема да сътуря някоя сцена, някой диалог, ей тъй, за тъшак, както и да е. Понеже бай Доню сгромоли попмана в миналия епизод, той остана много изпилен и отчаян от живота. Ринчип! Пишман станах от оням салак! Си киджем му на устенцата! Потънаха ми гемиите зарад него! Аз скоро напрася! Манав, защо не вървиш да се изповядаш при отче гумена Григорий? Той може да ти направи една литургия и да ти налее малко акъл. Браво, бе, Ринчип! Аз затова те взех за мъж! Много си умен! Много си умен! Отче гумене, здравей! Попманав задъра, аз съм отец и гумен, и дървен, и пластмасов, ма най-вече предпочитам да съм и метал. Дойдохме да ти се изповядам. А така, чо гюзел Аркада Шашкулсон, а кой е човекът до тебе? По принцип това е гаджето ми. Добре, а как се казва? По принцип. Дай ба, извратение ти, балуш, дай ба. Благодаря ти, отче. Не бе, това не беше комплимент. Ох, както и да е. Какво има? Бай Доню ми изпи цялата ракия, която бях приготвил специално за него. Я пак. Изпил ти ракията, пък ти специално за него си я направил. За ко се оплакваш тогас? Ми направих я за него да го отровя и да пукне, ма вместо това му подейства наобратно и взе, че ме пукна мене. Междувременно, докато аз се занимавах с тъпотиите на Попманав, бай Петколо си играеше с новоприютените момчета, ма не че си играе с тях по този начин, по който си мислите, защото той не е педофил. Неговата майка, Иване. Ще ми пуснеш ли? Пусни ми, Иване. Айде, моля те, Иване, пусни ми. Пусни ми. Какво ти пусна, бай Петколю? Какво искаш от мене? Пусни ми малко от твоите клипчета в YouTube. Мартин ми каза, че имаш YouTube канал. Та ти си мой колега, интернетджия. Моля те, пусни ми да седна и да гледам някое от твоите забавни клипчета. Един клип на Иван Загаров по-късно. Ма браво, бе! Момчета, вие що не си направите една битдаун група? Аз ще ви продуцирам и ще съм ви гладен менеджер на бандата. Искаш да кажеш главен менеджер? Не, гладен съм. Зато и гладен менеджер. Може с музиката си да те нахраним? Точно така. Не само мен, ами ще храните и хората.
Никой не заслужава да остава ненахранен, тяхната мама проклета. Всъщност, съгласен съм. Ще кръстим групата акция Респект и ще храним хората и ще ги учим на респект. Аз го чуджум. Ах, колко съм умен, много съм умен. Никой не е по-умен от мен. Добре, ама ще ни трябват барабани, китари, микрофон и компютър, на който да се записва и музиката. Отде ще ги вземем? Ние сме бедни, нямаме пари. Студенти сме. Няма да се притесняваш, хабиби. Егаде са. Електронни барабани Alesis Strike Pro с най-различни пресети. Jackson Dinky GS20 и 2S7 и Shure SM58 с стойка. Компютър за 7 бона с 128 ГБ RAM памет, колко от един телефон. Бай, Петколо, де ги за ти тез неща? Да не би и ти да си свирач. Не се притеснявай, моето момче. Не съм толкова ненормален. Музикант къща не храни. Взех ги да си простирам прането на тях и да ги ползвам за закачалка за дрехи. Аз понеже от бай Петколовия чалъм станах богаташ и мога да си позволя този шикозен лайфстайл, мадафака ефенди. Добре, то хубаво имаш инструментите и компютъра, ама не виждам тук да имаш усилвател. Как ще свирим на живо и как ще ни се чуват китарите? Путкавай на простатешко поса на космата да се е бълтъртята по нерхуйчици каскур. И ти си прав, момче. Нямам усилвател, но за сметка на това знам кой има идеалния Black Star усилвател за вас. Кой той? Това е моят по-голям брат, сеямски близнак. Корабиянко. Базикам се ме казва със Свети Георги. Ми Свети Георги. Корабиянко. Добре, как да го намерим? Задавай по-малко въпроси, бе, чуджум. Най-накрая! Ей, момче, искаш ли да правиш самолет? Не, братле, окей съм. Добре. Най-накрая! Митове и легенди съм чувал за България, ма не вярвах, че ще ми хареса толкова много тука. Само трябва сега да си намеря квартира, къде да живея и да работя. Здравей, момко! Привет! Ти ме освободи от моя затвор, който беше това бърдуче. За да ти се отблагодаря, желая да ти помогна с каквото имаш нужда и чух, че си търсиш и квартира и работа. Как така го чу? Ами, в бърдучето се чува всичко. Вътре кънти, като в храм паметник. Вечер се прибирам и какво намирам? Още с камуфлажа, на кого да кажа? Благодаря ти, братле! Аз тъкмо сега емигрирам в България и все още съм малко неориентиран на къде да се насоча за квартира и работа. Помощта ти би ми била адски полезна. Ама нямаш проблеми! Сега ще ти намерим някое гнездо и работилница и за нула време ще ми беш мамата. Аз те познавам, слушал съм ти музиката и знам, че лесно ще се оправиш тук. Благодарска! Представям ти моят любим квартал! Сухата жена! Казва се Сухата река, масло викам Сухата жена. Сега ще звъна на един телефонен номер да ти потърсим квартира. Ало, батко! Знаеш ли някой, който дава добра и ефтина квартира в Сухата жена? В Сухата жена! Да, знам точно една добра баба, която дава апартамент под наем там. Ние с нея всяка неделя ходим на кафе при Гала. Сега ще те трансферирам към нея. Брат ми е голям тарикат, значи. Попсън Ройц ли се обажда? Да. Поп Манов ми каза, че търсиш квартира. За някакво момче в Сухата река. Чакай малко. Не съм споменавал, че я търся за момче или за някой друг. Откъде разбра? Погледни в Вляво.
О, здравейте! Търся квартира за ей този младеж. Ма той, какъв ти се пада? Аз на непознати апартамента си не дава. Това е моя братовчет ми. О, една кръв ли сте? Браво, браво! Ей ги ключовете, момче! За найема ще се оговорим после. Пий се от баба Фака. Баба е кук. Еми честито! Вече си имаш обежище. Сега остава и работа да ти намерим. Как си с английския? Хора, мисля, че той ще е църквата и тук ще открием Свети Георги. Дайте да похлопаме да си пробваме късмета. Какво искате, кораджи и такива? Добър ден! Дошли сме да посетим този храм-паметник да разгледаме, а и също така търсим Свети Георги. Няма го тука! Махайте са! Плюс това, днес църквата е затворена. Не работим в неделя. Ама чакай бе, тук на разписанието пише, че точно днеска работите. Не. Днеска е изключение. Не виждаш ли лепинката? Манав, разкайте педеруги хардкораджи. Ела тука да се имем. Идвам! Направете са това, че не сте го чули. Сега как ще намерим Свети Георги? Къде другаде може да го търсим? Извинете, момчета! Виждам, че излизате от църквата. Поп Манав вкъщи ли е? Да, обаче в момента май е заед. Не. Той никога в неделя не е заед. Сега ще го проверя какво прави. А вие какво търсихте преди него, младежи? Ние търсим Свети Георги. Братът на бай Петко и решихме, че може да е в храм паметникът. Не. Той преди служеше там, като подполковник игумен. Мамо се наложи да се уволни поради семейни причини. Сега бачка в един клуб заведение Mixtape 5. Там ще можете да го откриете. Благодаря ви, лек ден. Писа от баба Фака. Баба е голям буклак. Попе! Какво правиш, Попе? Айде излизай да ходим на кафе. Почакай малко, Милке. Почти свърших. Айде, че ще затворят кафеджийницата Гала. 5 часа стана. Идвам. Айде бе, какво правиш толкова много? По принцип еба. Аз повече тук няма да стъпя, майка ми ще има тъма да има, къде се въвляхме. Ма ти си голям буклук. Не знаеш всичките шаваеба, мамата ви шаваеба. Ноклус, каня да дойдат, не щат. Лорна шорканя, не щат. Кукумент каня, не щат. Как ще не щат? Аз ги направих известни. От тук им провървя кариерата чак до Левскига. Иване, вземи да спреш тази безалкохолна бира, че ще се пошереш. И Кики, моля те, обичам те, но спри да къпваш тоя микрофон така. Баваш майката и на мембраната, и на звука, и на всичко. За къв куркупих тоя хубавия усилвателка. Дори всички, които кадят тук, не могат да свират, а му се не види да му еба мамата да му еба. Какви ще ви, бе? Здрасте, ти ли си Свети Георги? Аз съм, да, кой пита? Бай Петко ли ни изпраща, защото не трябва усилвател? На! Благо, мерси. Ето, вече имате китари, усилвател, барабани. Айде сега. Пуща ви прожектора и сцената е ваша. Show me what you got. Точа ракията, точа си зъбите, точа си ума. Прасето коник, за как да го храбни, да ще го получи. Време да кажи прасето. Всичките прасета на света.
починяв. Не. Какво не бе, бай Петколю? Аз веган. Само плод зеленчук. Пу-пу-пу! Той кафе много хубаво влезе.